съжаление, в последно време обществото ни бива разтърсено от редица брутални случаи на домашно насилие, а и като цяло насилие. В последните няколко седмици криминалната хроника започна да излиза на преден план в традиционните медии, но и в социалните мрежи. Какво обаче направиха нашите инфлуенсъри по въпроса? Заеха ли позиция и трябва ли изобщо да заемат позиция? Сега ще си поговорим с влогъра и инфлуенсър Любомир Жечев. Добро утро! Добро утро! Благодаря за поканата. Разбира се, за втори път. Да, става ми навик. Чак пък навик, хайде сега. Аз вече знам твоят отговор, но все пак трябва ли инфлуенсърите да заемат позиция и защо трябва да го правят? Трябва да заемат позиция, както вярвам и ти си на това мнение, просто защото имаме голяма трибуна и малко по малко трябва да осъзнаваме, че наистина носим някаква отговорност към хората, които ни следват, колкото и може би да не ни се иска, защото е по-лесно да си казваме, има друг, който да носи отговорност. Ние може да правим каквото си искаме, така че трябва да носят отговорност. Но ако, примерно, някой е станал известен с качване на видеа за кремчета за лице, за гримове, изведнъж започне да се изказва по политически въпроси, има риск първо хората да не го приемат на сериозно и второ той да не е много така информиран по темата. Това е така. Може би в такъв случай трябва да разделим нещата на две. Видовете инфлуенсъри, ако основно съдържанието, което правиш, не е свързано с политика, с такива по-контравършал въпроси, не е нужно непрекъснато да говориш за това и да си споделяш мнението, но както повода, примерно, е Тото, който непрекъснато има гости, които по един или друг начин са свързани с политиката. Е странно да не заемаш страна, когато това е част от разговора. Но ако заемаш страна, тези хора казват, отдалечаваш една огромна част от аудиторията и съответно те ти се разсърдват. Ами ето, започваме да разбираме, че всъщност инфлуенсърството не е толкова лесна работа, защото крие рискове и трябва да внимаваш какво ще кажеш. И другото, което си давам сметка и аз, е, че трябва да бъдем по-малко глупави. Ние стартираме от едно ниво на глупавост и глупост и с трупането на популярност трябва да правим всичко възможно да се образоваме повече. И когато има пък такива въпроси, за които буквално цялата държава говори, има неща, за които не трябва да се мълчи. Беше такава ситуацията с пандемията, сега с войната в Украина смятам, че е същото и така. Добре, но в случая ти си избрал позиция, взел си позиция, всички знаят какви са твоите възгледи. Какво ти би сметнал и би намерил за по-неправилно? Някой, който не изразява позиция, но така знае се, може би, от аудиторията му на къде клони, или някой, който открито казва, примерно, ако аз или Чефо, или Цанов, или който и да било, утре започнем така, гласувайте за ГЕРБ, за Възраждане, за еди къде си. Това не би ли го сметнал за по-агитиращо и по-лошо един вид за подрастващата аудитория? Аз не мисля, че тук става въпрос въобще да агитираме за някаква конкретна политическа партия, а по-скоро за... Може да започнат някои хора. Някои могат, да. Ако искат и смятат, дори нека да го правят. Аз съм окей с това. Но по-широката рамка е по-важна и тя е на ценностно ниво и свързана с какъв път да поеме България, защото каквото и да си говорим в момента, разговора винаги опира до разделението, което го има вече в обществото, а именно дали да бъдеме проевропейски, да правим всичко възможно да се интегрираме все повече с хората, с страните от Европейския съюз, или да излезем, ако щеш, от Европейския съюз, защото очевидно има и голяма политическа партия, която това иска. А ако се върнем на последните събития, случая с Тото не е ли първия пример за навлизането на така наречената кенсъл култура, митичната кенсъл култура, за която си говорим от години, но не беше виждана в България? Със сигурност е първия случай, която толкова пряко се отразява на парите, ако щеш, които изкарва
Тото, защото самия факт, че си е скрил видеята в момента всичките, това му коса по няколко хиляди лева загуба на месец, ако продължи да ги остави така. Но смятам, че е за добро цялото това нещо, както за цялата ни инфлуенсърска общност, така и за него, ако щеш, защото вече хората ще внимават повече и виждаме, че това да си мълчиш всъщност не е толкова добре. Може всъщност да ти изиграе по-лоша шега. То хем и като си мълчиш да те канцелират, хем и като изразиш позицията, да те канцелират, най-добре нищо да не правиш. Най-добре да не ставаш инфлуенсър или ако ставаш, вече просто да имаш ясната представа, че ако сбъркаш някъде, може да бъде с тежки психически последствия, защото и на него в момента при всички положения не му е лесно, защото хиляди хора буквално да ти сипват. Не е много приятно, на мен не се е случвало. Но дец вика, продължаваш напред. Единственият вариант да се излезе от тази ситуация, просто да си вземеш някаква поука и да почнеш да правиш още по-добро съдържание и да не допускаш същите грешки, но и да си дадеш сметка, че си допуснал все пак грешка. Вярваш ли, че има хора, на които не трябва да се дава платформа и по какво ги определяме? Аз вярвам, че ако някой е толкова токсичен за средата, обществото трябва само да изгради своите навици и само да го отхвърли този човек. А иначе всеки би следвал да може да си изразява мнението и позицията. Просто трябва да не бъдем мълчаливи, безмълвни и безкритични към някой, който говори непрекъснато неистини, лъжи, все пропаганда, ако щеш и така. Но много хора ще ти кажат, къде бяхте, когато преди 4 месеца, примерно, това беше качено. Защо сега? Защо изведнъж на куп реагира обществото? И ще се прави в много голяма степен. А този конкретен случай, все пак трябва да си дадем сметка, че въобще цялото ни общество и всички, за да има толкова много случаи на насилие, за които буквално всеки ден вече последните седмици се говори, всеки в някаква степен има вина за това нещо, защото ние сме хората, които сме чували съседите, примерно как се карат. Ние сме хората, които сме си премълчавали за не малко такива случаи, защото нали, не е наша работа. Така че, ако трябва нещо положително да се извади от целия този случай, според мен е, че не трябва да мълчим и да бъдем безразлични. И на финала на нашия разговор, ти лично доволен ли си от цялостната реакция на нашето инфлуенсърско общество? Ами има някакви заченки на реакция, така че в този смисъл съм доволен. Но примерите, в които голяма част от българския така наречен елит взима всъщност грешната страна и окуражава човека, който е извършил някакво провинение, като почнем и това ще мине бубе. Нали, не са един и два, така че има какво да желаем със сигурност. Добре, ще продължаваме да следим. Аз съм убедена, че ти лично ще продължаваш да следиш за реакцията на инфлуенсерите.